Ще следим, но ще следим и една друга много важна тема. Трагично е състоянието на земеделските култури в половината община Криводол. Това твърдят стопани от 7-те населени места, където буря със силен вятър, пороен дъжд и градушка нанесоха сериозни поражения. Става дума за десетки хиляди декара земя, които са основно средство за препитание на хората в този район. С пострадалите стопани в една от съсипаните ниви сега е Румяна Попова. Руми, наистина ли става дума за загуби за милиони лева? Здравей! Добро утро! Наистина става дума за сериозни загуби, тъй като това, което се е случило тук, касае хляба ни в преки и преносен смисъл на думата. Пред нас буквално стопанин разтри в дланите си 5 класа, в които имаше едно единствено зърно. Сега тук са много хора от няколко населени места. Това са хора, които предимно са заети с това да вадят нашия хляб. Ето заради тази гледка, която виждате на кадъра. Ето, заради тези вече съсипани пити слънчоглед, които никога няма да дадат зърно. Така, между другото, също видяхме, че в един ред от 14 растения има едно оцеляло. Кметът на село Баурене, господин Валентин Николов, какво се случи? Вие сте местният човек тук, кажете ни. Ами, случи се това най-лошото, което се случи към 16:30 за задание. Определено, градушка. Но да, се намираме само на 200 метра от площадката. Да, това е парадоксалното. Да, на около 200 метра от ракетна площадка, която по незнайни, не знам какви причини, само 4 ракети беше изстреляно. Така че някъде хората търсят причината в ракетната площадка за това нещастие. При вас какво е положението? Ми същото, като тук, тотал щета, всичко. Загубите са огромни. Какво отглеждате вие и какво губите? Всички култури. Царевица, слънчоглед, пшеница. Загубите са 50%, най-малко. При вас какво е положението, Петър? И вие виждате, положението е това, което се вижда на камерата. От този блок загубите ще бъдат 100%. Без да има... Нали, очакваме да дойде комисията от фонд Земеделие и областна дирекция Земеделие да установи щетите какви са, за да можем да предприемем някакви мерки на там. В финансови размери как го оценявате ви? Ами в финансови размери, тук всички колеги знаят, слънчогледа излиза някъде около разхода 80-100 лева на декар без рентата. Държавата подпомага с 12 лева. В най-добрия случай, миналата година е такава била ставката. При такива случаи, които са в момента градушки, суши, измръзвания. Да. Тук имаме и един човек, който отглежда лоза и ни е донесъл пръчка от лозето си, за да видим пораженията. Покажете ни какво се случи при вас, какво губите ви? Здравейте, отглеждам десертни лозя и виждате сами какво се е случило. Нищо не е останало. Най-лошото, че и самата пръчка е заминала, което означава, че до година няма да има абсолютно нищо. За съжаление, най-вероятно ще се изгуби насъждението. Ето. Тоест, вие няма да имате реколта и тази, но и... Тази година няма реколта. До година, ако презимува лозата, което ме съмнява силно, мисля, че приключваме с трайните насъждения. При вас какво е положението? И при мен щетите са огромни. Отглеждам към 2600 декара земя и пшеницата ми е на земята. Благодарение на градушката. Какво губите? Колко губите като финансова равностойност? Смятали ли сте? Ами, по принцип не. Още не е приключил жълтната кампания. Най-вероятно към 230 кг имам на земята пшеница. При вас, госпожо? При нас положението е същото. Над 50%. Градушката е убила всичко, което като насъждение. Но какви са щетите, все още не можем да кажем. Вие отглеждате Орехова градина? Добър ден, казвам се Данчо Симеонов, отглеждам Орехова градина, сорт Чандлер. Щети? 100%. Нямам нито едно плодче и всичките ми млади клони са наранени.
Ето това е положението тук в този регион. И ако говорим за бедния Северозапад, това може да се каже, че е на практика най-бедната община. При това община, в която хората намират препитание в земеделието. Земеделието, което храни всички нас. Тази година щетите ще бъдат доста сериозни. Както чухте, между 50 и 100% остава да проследим как ще се справят стопаните. Ще успеят ли по някакъв начин да компенсират щетите си? Марина, към теб. Ще следим и тази тема. Руми Попова, благодаря ти.